Процесът на асфалтиране на паркинг от Алфа Асфалт представлява сложен и добре планиран процес, изискващ внимание към всеки детайл, за да се постигне висококачествен резултат. Първата и най-важна стъпка в асфалтирането на паркинг е изборът на подходяща фракция на асфалта. Фракцията 0,63 е предпочитана за паркинги поради своята подходяща големина на частиците, което гарантира стабилно покритие и издръжливост. Втората стъпка. След избора на подходящата фракция следва първото валиране на подготвената повърхност. Този критичен етап гарантира плътността и компактността на асфалтовото покритие, предотвратявайки появата на неравности и дупки, които биха могли да намалят издръжливостта на покритието. Трето. След успешното валиране се прилага битумна емулсия. Това важно свързващо вещество играе ключова роля за здравословното свързване на материалите и осигурява стабилно и издръжливо покритие на паркинга. Четвърто. След приложението на битумната емулсия се нанася асфалтът. Този важен етап е от съществено значение за създаването на гладка и устойчива повърхност на паркинга. След успешното нанасяне на асфалт, следва второто валиране, което гарантира плътно и компактно покритие и предотвратява появата на неравности и деформации. След второто валиране се прилага процесът на импрегниране, който осигурява допълнителна защита на покритието. Специалните смеси проникват във външните слоеве на асфалтовото покритие, укрепвайки го и удължавайки неговия живот. И накрая – запечатване. Като завършваща стъпка от процеса на асфалтиране на паркинга се извършва запечатване. Този процес предоставя допълнителна защита на покритието, предпазвайки го от влага, ултравиолетови лъчи и други външни влияния. Всяка от тези стъпки е от съществено значение за качеството и издръжливостта на паркинга. Те се изпълняват с внимание към детайлите и професионални умения, за да се гарантира перфектният резултат и дълготрайността на покритието. Ние от Алфа Асфалт ще направим професионално асфалтиране за вас. Просто ни се обадете.